Здравейте, приятели! Добре дошли в новия семейен влог. Гледката във Враца. Баба как хубаво е сготвила. Hello! Ангел! И все пак сме възрастни хора, трябва да сме. Мега. Аз съм на 29, ти си на 30. Имаме една малка изненада, която беше от моите родители. Здравейте, приятели! Добре дошли в новия семейен влог, в който ще ви покажем как отиваме на семейна почивка. С тате или без тате всъщност? Да. Почивката трябваше да е романтична. Мама и тате, които да оставят децата във Враца, за да могат да отидат до Велинград сами. Но не мога да си чуя гласа от тези две дечица зад мен. Та мама се е нагърбила с задачата да закара децата до Враца. Часът е вече почти 8 вечерта, 30 април, и идеята беше 1 май да сме в Велинград, вече да сме оставили децата, но Ангел се тръшна, много му е лошо. Нещо му стана и лежи, не може да стане от леглото. Нещо цял ден пътува по семейни задачи, да върши някакви работи. Деца, какво ще правим сега при баба и дядо във Враца? Какво ще правим? Кажете. С кой ще играем? Ама аз искам да пея, да има музика. Влезаме в Добре, че тук не могат да ми направят копирайт. Хора, не мога да повярвам, че в 9:15 се приземихме във Враца. Беше много изтощаващо шофиране. Мъгла, дъжд през целия път, едва виждах. Но сме тук, ще ви здраве, слава на Бог. Всичко е точно. Куче, дядо, бабо. Бабо има нови зъби. Баба има много зъби. Подарък от Ради. Баба, много си хубава. Благодаря. Баба как хубаво е сготвила. Да. Това са модерните баби. Те много работят, са много заети, но въпреки това гледат децата и за да не хабят време, купуват сготвено. Да. И аз ще бъда от тези баби. Какво правим сега с баща ми? Ето го баща ми, гаража му, който е запушен от един човек, и аз, която ще се опитам да заредя колата през прозореца. Ето ти кабелче. Ей, тъкмо! Ти да видиш. Браво! Еврика! Ето, колата се зарежда, всичко е точно. Чак в събота ще сме заредени на 90%, днес сме четвъртък. Малко бавно, ама всичко точно. Здравейте! Вече е втори ден тук във Враца, или втори ден, не знам какъв ден. Ето ги момчетата. Ето вижте как ги е позиционирала и те рисуват. Ау, много хубаво бюро имате, момчета. Даже ви светят светлини, аз имам. Браво! Искам само да ви покажа едно нещо преди да съм тръгнала. Нещо много красиво тук в града и страхотната гледка от апартамента на нашите. Значи, гледката във Враца. Мистиката. Винаги. Скалите, смъглите и това е. Тръгнах вече от Враца, пътувам към София. Колата се зареди на смешни проценти. В момента съм с 158 км пробег, което е нищожно на фона на 400 и близо 50 км, които колата има пробег, но важното е, че успях да заредя, за да не се занимавам да се зареждам тук на някакви станции. Да, ще взема Ангел от София и се насочваме към Велинград. Вижте колко е красиво. Връх Вола, не знам доколко се вижда или не се вижда вече. Там страшно много тирове са задържани и това беше супер, защото бяха поне 25, доколкото успях да преброя. И сега се надявам, че по пътя няма да има толкова тирове. Вчера вечерта беше пълно тир след тир, тир след тир. Голяма простотия, буквално. Се включвам отново. Тъкмо си викам, сега ще ви покажа новата магистрала, която върви София Враца Ботевград. Всичките тези, как минават колите по нормален път, как съм минала с нощи, так му ще видя пътя на светло, защото с нощи нищо не се виждаше.
И тук що полицаите са насочили пътя през селата. Отново през селата. Направо вече ми е писнало, когато сме ходили до Враца. Ние не, че сме преходили до Враца, но постоянно сме минавали през селата и сега отново минавам през селата. Поне се радвам, че с нощи в дъжда и в мъглата не трябваше да мина през селата с децата сама. Спрях да питам аз един полицай тук. Следващата спирка, която можеше да се качим на магистралата, след Ребърково, към за София, може ли от тук да минем тази канене през Своге, през дефилето. Така че ще се насладиме на дефилето на Своге. И днес ще пътуваме 100 часа. Ехо! Вече съм с Ангел. Да мол. Пуснахме колата да се зарежда, отиваме да хапнем. Стигнах на 50 км. Станахме 50 км. Буквално на коса му. Съм много гладна. И какво започва нашето романтично приключение. Супер гладни и сега нямам търпение да си хапна. След това ме очакват още колко часа? 2 часа по до Велинград горе-долу. Супер! Днес сякаш стигнах до Гърция. Те да бяхме в Гърция. Айде, бон апетит! Ангел иска да каже нещо. Да, че инфлацията е ударила и кете. Икете. Да, от пилешки филенца се е станало на пилешки тъпченца. На пилешки миниенца. Миньони. На пилешки миньони. Да, иначе виж, ефтиното си поддържа количество, ама скъпото го удря и инфлацията. Пристигнахме в хотела, за който ми бяха подарили ваучер за рождения ден. Така че, нека да ви покажа какво имаме. Настанени сме в студио. Първото нещо, което виждаме е спалнята. Тя е open space с частта на тип хола. Имаме си диван, кресла и сме точно срещу басейна, който е затворен в момента, но казаха, че можем да го използваме. Ето така изглежда тук. Не знам дали се вижда, но е тихо, спокойно, няма много хора сякаш. И е нещо, което определено имаме нужда да бъдем без децата. Ангел каза, не можеш ли с децата? И къде ги виждаш тези деца тук и ние отсреща в спалнята? Не става, така че супер. Ето я и тоалетната. Ето така изглежда с банята. Тук си имаме и прозорче, като се къпем някой да ни гледа. Никакъв проблем. Hello. Ей, много готина мивка. Много е стилна. Супер е. Тук е коридорчето, среща ни е спряна колата и нямам време да си легна да си поспя. И докато пътуваме, чета един билборд. Реклама. Пише: ако обичаш да пътуваш, сбъдни своята мечта. Как? Стани професионален шофьор и един тиродъл. Гениално! Ти обичаш ли да пътуваш? Аз обичам да пътувам, обаче нямам намерение да ставам професионален шофьор на тир, за да пътувам. Скандално. Тираджи. Спираме на Арте, тъй като Арте са точно до нашия хотел, да заредим на Финес. Частта, в която сме до нашия хотел е малко така битова. Сякаш си в Копривщица, нали така? Да. Буквално 1-2 минутки над Арте. И е мега скука. Не знам, аз си падам по малко по такива хотели, в които има какво да правиш. Тук, ако бяхме дошли с децата, право ми е рачка, казваме, щяхме да се видим в чудо. Аз съм просто, може би, по-енергичен тип. Ангел може да си лежи по цял ден, обаче аз се депресирам, ако лежи по цял ден. Да бъде много студен. Направо 2 май замръзва, сякаш е зимата. Влезнахме в къмпинга, който е с каравани и имат топъл басейн. Тук има едни патета до реката. Ето ги зад мен там вървят. Не знам дали се виждат. Ето ги над. И изглежда мега готино. Доста по-интересно от, например, хотел, в който сме. Просто защото ако дойдеш тук с деца, имаш доста какво да правиш. Децата могат да играят тук на свобода. А пък ти да си на басейна, например. Или децата също се къпят на басейна. Ето ги. Я вижте какви са сладки жълтите пат. И 3 грозни пати. Тръгнахме малко към гората да се разходим. Аз вчера бях с свини лофери и ми бяха най-удобните. Сега съм с
тези New Balance, които станат много още по-мръсни. Ама нищо, малко да се разходим, слънцето изгря и с това температурата чувства една идея по-приятна. Да вървим се сега нагоре и да видим къде ще стигнем. Ние тук с децата, като сме идвали в Арте, не стигали се додолу. Никога не сме стигали додолу. Има една къща, заради която всъщност съм си в хотел чекъл. Да видим сега къде има, дано да няма някаква куче. Има кучета. Покажи колко е красиво. Стига, покажи колко е красиво. Ангел! Ангел, значи се притеснява от кучета. И постоянно ме дразни. Вижте колко са високи боровете. Покажи колко са високи. Много е красиво. Чудя се аз къде е Ангел. Търся го в спато. Да го намирам отвън на студа на басейна. Как е, Мило? Ангел! Мило! Ангел! Ангел! Как е? Хубаво ли? Мирише на минерална вода, между другото. Нямаха кърпи в спато. И аз им казвам, няма кърпи, от вас трябва да взема. Те ми казват, ама няма ли? Не, няма. Децата ми смърчи. Но, това ще пробваме. Птичката е много хубава. Сега ще ви покажа спато. Защо не е голямо. Цялостно не съм впечатлена от него. Но пък да знаете какво има, ако решите да дойдете тук. Ето, това е джакузито, което е вътрешно и единственото нещо, ако пък навън има сняг. Ето там е басейна горе. Тук имате два душа. Ето тук имаме една сауна. Бих казала, че е доста малка, буквално за 2 човека и половина. А пък тази парна баня по същия начин. Отсреща е фитнеса. Хайде, let's go на вечеря. Теб какво ще има на вечеря? Да ще бъде същото меню. Да. Надявам се, че те е друго. Между другото, станало е по-приятно времето. Що мога да издържа по пуловер и рокля, значи е много добре. Гледахме The Chosen, беше много хубаво. Сега ще си хапнем и после продължаваме с The Chosen, нали? Препоръчвам ви този сериал, хора, много е хубав. И сега в момента на истината. Нека да видим кой печели. Аз или Ангел. Няма да напечатат много меню, разбира се. Добре, защо не се измисли идея, в която различните дни дават различно меню на хората? Това би било чудесно. Кой ще се занимава? Ето. Много ли? Великденска салата. Тази я нямаше вчера. Имаше? Цезар с отигани телешки език. Нямаше я. Особуко с картофено пюре. Това е ново меню. Ана печели. Виждаш ли? Я да видя. Виждаш ли? Много съм. Мале вариант едно, верно има варианти. Много съм умна. Да. Иначе е прекалено скучно при хората. Могат и само едно също нещо да ядат. Хубаво си. Мерси. Нека да видим сега вечерята. Да я оценим. Дай оценка. Аз ще кажа за моята салата. 7 от 10. Добре. Моята салата. Телешкият език от вчера, който е останал, се измисля и се прави на салата. Яйцата от сутринта, които никой не е изял, защото са варени, се правят на салата. И малко чери доматки за цвят. Какво ще кажеш? Супер. Дебел. Много ефективно. Знаете ли откъде знам тези тайни на логиката на приготвяне на храна? Когато работех в Албена, далечната 2014 година, бях маникюристка в един доста скъп 5-звезден хотел и там си говорих с хората, които работят в ресторанта и те ми казаха, знаеш ние тук как мислим храната, всичко, каквото остана от блокмаста. След това се замразява и след някакво време се използва или се използва в рецептите, които правим вечерта, за да може да се изяде храната и така да няма изхвърляне. И там съм запозната с нещата. Според вас така ли е или не? Напишете ми надолу в коментар, ще ми е интересно. И телешкото, както и агнешкото.
Доволен ли си? Да. Харесва ти? Сега ще разберем и моето. Предполагам, да. Тръгнахме от хотела и се насочваме към София. Имаме една малка изненада, която беше от моите родители. Звънахме им да кажем, че тръгваме от Велинград към Враца и те казаха: просто не идвайте, 6-ти почивен ден, така че ще гледаме децата още 2 дни. И сме много благодарни, ще се възползваме от този факт. Тък му имах доста неща, които да свърша в София. И Ангел мисля, че и той ще стигва. Ще отидем на кино, ще направим нещо, което не можем да правим, когато сме с децата. И после тъкно те ще са, така, вече ще им липсваме. Ще си имаме хубаво време заедно. Хотела първоначално на мен много не ми хареса, може би, защото ми беше много скучно. Впоследствие си намерихме приятели, с които се договорихме. Интересното беше, че те са на годините на нашите родители, буквално. И имат внуци, децата им са на нашите години, но много добре така си поговорихме и с нощи, и сега на закуска и се усети по съвсем различен начин. Викам си, само за това запознанство да беше, да сме дошли в този хотел, супер. Така че се изкарахме добре. Просто хотелчето е малко скучно и когато е студено, буквално няма какво да правиш от спато, нямаш басейн долу, в който можеш да плуваш. Но пък за такива двойки без деца, мисля, че е супер, ако е лято. Сигурно за зимата не бих препоръчала. Сега се отправяме към София, ще отидем на църква, всяка неделя сме на църква. Аз лично нямам търпение, защото имаме гостговорител, който ще говори и ще бъде интересно. Да. Вече сме в София. Пътуването мина доста плавно, изобщо не се усети. Сега си хапваме и седнахме да обядваме в един любим ресторант, Щастливеца. После имаме на църква и после позволваме някакви кино. От колко часа има филм? Ще ходим на кино, представете ли си? Няма значение от колко часа е. И през нощта да е в 2 часа, пак може. Все пак сме възрастни хора, трябва да сме. Не е вярно. Аз съм на 29, ти си на 30. Защото ти си на 29, затова още не си възрастен. Да. Какво ще правим пак? Пак ще ядем. Им чувство, че този влог е само ядене. Ето ни в мола. Бяхме на църква, беше много хубаво. Да. Говорихме си с хората, общувахме си, супер. И сега пак ще ядем. Да. Пак ще ядем и после какво ще правим? Ще гледаме филм. После ще гледаме филм. И за щастие филмът е по избор и на двамата, нещо, което и двамата ще гледаме. Така че ще гледаме и Майкъл Джексън, историята за неговия живот. И Мило, какво ти е мнението за филма? Искаш да споделиш? Оставяме на всеки сам да прецени мнението си. Нали така? Да. Пожелаваме ви лека нощ. Благодарим за гледането на този влог. Не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате видеото, да ни пишете отдолу в коментар какви искате да бъдат следващите ни видеа. И скоро!